приятели! Това е първото видео от поредицата Граплинг техника на седмицата, която може да следите на нашия сайт desant.bg, на Facebook страницата на клуба или в YouTube канала ни. Казвам се Николай Доброжански и съм треньор в спортен клуб Десант. За следващата техника ще ми партнира Радослав Букоров, който е един от най-изявените ни състезатели по граплинг и бразилско джиу-джитсу. Започваме от халф гард, като моето коляно се намира върху неговото бедро. Центъра на тежестта е ниско, дясното ми коляно е широко, за да предотвратя бъркане отдолу и съответно свип. И с моята дясна ръка контролирам неговата ръка. Тъй като се намираме в халф гард, една от най-често срещаните атаки от негова страна ще бъде да бърка под моята ръка и да се опита да взема гърба, което в случая ще ми е необходимо, за да може неговата глава да се приближи близо до мен и да извърша захват. Отварям ръката, позволявам му да бръкне и в момента, в който се изправи, го блокирам. След което правя захват на главата под брадата, кълбо напред, връщам се обратно и затискам неговата ръка, изваждам моята ръка, захват за анаконда, гоня краката му и довършвам. Сега ще разбием техниката в детайли. Първият основен ключов момент е да направите правилен захват на главата. За целта той не трябва да бъде прекалено далече от мен, за да се навеждам и за да губя равновесие. Нито трябва да го допусна прекалено близко, защото тогава не мога да направя захвата и съм в опасност. Важно е да разберете, че в момента, в който му дадете възможност да атакува под ръката ви, за да ви вземе гърба и го контрирате, тогава се обръщат нещата и вие преминавате в атака, той е човека, който се защитава. Трябва да отделите доста внимание на правилния захват и ще го извършим последния начин. Тази ръка захваща под неговата брада, а в другата ми ръка, лявата, само придържа отдолу. Погледнато насреща, захвата ще изглежда по този начин. Дясната ръка захваща брадата с прибран лакет, лявата ръка е под неговата ръка и придържа другата. За да не му позволя да се приближи прекалено близо към мене, ще използвам лявата си ръка, за да спра неговото изправяне. В момента, в който тръгне да бърка, ще затворя пространството с лакета и ще го спра с длънта. Сега той се намира на идеалното разстояние от мене и мога да извърша захвата. Това е най-критичният компонент, първата част на техниката. Тъй като в момента на захвата той ще се опита да отваря ръцете си, за да предотврати по-плътен захват, от тук ще е сравнително трудно да довърша анакондата. Както виждате, нямам достатъчно дълбочина с дясната ръка да я изкарам и да направя захват. За тази цел се превъртам по гръб, след което ще стане много по-лесно за довършване. Захват. Правя кълбо през рамо. Обърнете внимание на това, че много често се прави завъртане на страни, при което му давам възможност да обърне позицията и да вземе сайд. Това е грешка, която трябва да внимавате да не допуснете и да направите кълбо напред през рамо, докато легнете по гръб. Отново контролирам ръката, широка позиция, отворена, коляно на бедрото, позволявам му да бръкне, спирам го, захват на главата, кълбо напред, до положение по гръб. Обърнете внимание, че в момента, тъй като се намирам в атакуваща позиция, той вече знае, че аз ще атакувам или анаконда, или дарс, или някакъв тип гилотина, която ще ви покажем по-късно. Затова той ще се опитва да разтваря ръцете си непрекъснато. Тъй като ще има непрекъснато напрежение в ръцете, ще бъде много трудно от моя страна да закопчея директно захвата за анаконда. Така че ще ми трябва способ да задържа тази ръка навътре, докато успея да си промъкна дясната ръка и скопчея с лявата. За целта
Веднага след като легна по гръб, се връщам обратно с краката и се опитвам с моето бедро да затисна неговата ръка настрани. Ето по този начин. Сега вече мога да използвам бедрото си, а не ръката, за да притискам неговата ръка. Батман, опитай да си скараш ръката. Невъзможно. От тук имам достатъчно време да си помогна, да изкарам хубаво ръката. В момента, в който китката ми е вътре, мога да извърша захват. Много е важно този захват да го извършите с късо движение. Ето по този начин. Често се случва в бързината да се замахва широко с тази ръка, при което той може с другата си ръка да я спре. Ето по този начин. Веднага след като измъкнете ръката, късо движение, смяна, скопчава. Сега вече той е наясно, че е хванат в анакондата. Ще се опита колкото се може повече да избяга с краката надалече, за да намали ъгъла. Това, което ще се опитам да направя в тази позиция, за да увелича натиска върху главата му, е да я приближа колкото се може повече към гърдите му. Комбинирано заедно с стягането от ръцете, има удушаващ ефект. Затова, когато скопчея захвата на анакондата, ще се опитам да го догоня и да го захвана с крака. Сам, докато направя захват с крака. Това е момента, когато вече трябва да започна да стягам максимално. Отново ще ви повторя техниката, първо бавно, а после и в реална скорост, с основните ключови моменти. Контролирам ръката, за да няма бъркане под крака. Центъра ми на тежестта е ниско, широка база за стабилност. Спирам таза му в момента, в който се опита да бръкне. Захват под брадата. Кълбо напред през рамо. В момента, в който краката ми стъпят, го вдигам и затискам с бедрото неговата ръка. Изваждам с помощта на лявата ръка китката навън, къса смяна и захват за анаконда. Гоня с краката неговите крака, докато ги захвана и стягам. Една често допускана грешка от тези, които са хванати в анаконда, в момента на превъртането да оставят ръката си на кръста ми. По този начин. Така вече този, който изпълнява техниката, е затруднен да натисне ръката му надолу. Но обърнете внимание, че вече тази ръка е много плътно до неговата глава. Той не натиска ръцете ми настрани, не отваря захвата и мога директно да премина към захват. С цел реалното упражняване на техниката, този, който се защитава, трябва да се опитва да поддържа лек натиск с лактите навън. Това беше първата техника за тази седмица. Благодаря ви, ще се видим пак другата.